Защо него не Габриел? Това е интересно. Аз лично харесвам Салиба много повече, поради причината, че лично според мен с топка в крака Салиба е много по-грамотен. Габриел малко ми е рисков на моменти, малко и твърде агресивен на моменти, докато Салиба е като хирург. При него за мен всяко движение, всеки пас е изключително премерен и е стабилен от доста години. Габриел, откакто е дошъл в Арсенал, аз от Салиба не съм видял лоша форма, докато Габриел в началото имаше троен период на адаптация и така нататък. И просто е по принцип не ми е един от любимите защитници. Ти предполагам много го харесваш, но един от добрите защитници, особено този сезон, преспокойно може да влезе в топ 4-5-3 най-добри защитници в лигата, но... Според къде е в топ 3? Лично според мен не е. Добре, Топ кои са според теб по-добри? Тримата най-добри централни защитници в лигата. Да. Лично за мен са Салиба е един от тях. На първо място за мен е Ван Дайк. На второ място е Уилям Салиба. На трето място бих сложил Конате, само за този сезон.